Преместихме се в нова квартира. Всичко изглеждаше спокойно, докато детето ни не започна да сочи към празната стая. Беше първата нощ. Подредихме мебелите, сложихме играчките. Детето се усмихваше, но отказваше да влезе в една от стаите. Там нямаше нищо, само голи стени и прозорец. Но детето твърдеше, че вътре има жена, която му шепне. Опитахме да го успокоим. Казахме, че няма никой. Тогава детето посочи стената и там се появи отпечатък от ръка. През нощта чухме смях. Тих, детски. Но идваше от стаята, която беше празна. На сутринта решихме да я заключим. Но ключът вече беше от вътрешната страна. Когато отворихме, играчките на детето бяха подредени в кръг. В средата седеше кукла, която никога не сме купували. Сега детето спи спокойно, но всяка нощ куклата се мести по-близо до леглото му.